Здравейте, приятели, аз съм Стар. До мен е бургаската схема. Нали така? Така. Бургас сте много популярни. Не, сигурност не. Той е от Шумен. Аз съм си от Шумен. Това е родния ми град. Да, вие сте от Бургас. Кой ви е най-голямия шит до сега? Брат, ама няма. Ти ли се диждат песните? Не. Аз стоя зад брутал. Не ми показах хората. Ме интересува клиянията. Според клиянията най-големия ми хит е брутал. Заедно с него. Но аз съм хардкор гейм към по цял ден. А ти гей ли си? Това е такъв личен въпрос, не желая да отговаря на него. Да, вие сте гаджета всъщност, двамата. Не. Много обичам ***ки. Жените трябва да са... Последен въпрос. Нещо, което не знаят хората за Бургас. First name Benjamin, last name Counter. Pull up with this motherfucking tech, fuck a bouncer. First name Benjamin, last name Counter. Bitch, when you see me, call me Mr. Benjamin Counter. Аз Бургас.